И към водещата политическа тема. БСП остава извън парламента и продължава да настоява за разпускане на сегашното Народно събрание. Решението е взето на днешното заседание на изпълнителното бюро на Левицата. Въпреки че от ГЕРБ отстъпиха за част от промените в изборния кодекс, социалистите остават непреклонни. Те продължават да поддържат позицията си от неделя, тъй като освен преференциите и състава на Централната избирателна комисия, има още промени в кодекса, които не са засегнати от управляващите. Категорични сме, че без да се изпълнят условията, без да се гарантира изборния процес в секциите, без да се гарантира мнозинството при вземането на решение и без да се даде възможност за съдебен контрол върху изборния процес, той категорично е опорочен, независимо, че от тук нататък се поеха ангажименти за промяна в ЦИК и в преференциите, които на практика бяха унищожени. Отказа от машинно гласуване дава възможност за нови манипулации на изборния процес още в самата секция. Невъзможността да се обжалват процедурите пред върховната инстанция усъкътява фазата, в която се контролира от съдебната инстанция. И това по същество е основният проблем.